Играта свърши, но получаваш една купа и едно шампанско да си ги полееш. На второ място Симеон Симеонов с Honda Civic. Браво, Моньо, железен си. И на първо място Димитър Иванов с Honda CRX. Браво, Витко, с червената Honda. Доста почитатели имаше, тук чуваме много викове за теб. Поздрави от второ и трето място, както и купа и шампанско да си осладиш победата. Да видим сега кой първи ще отвори шампанското. Втория е първи! Ето това е! Браво, браво! Това малко разградирано ми изглежда, ама... Оп, чакай, горе! Ето това е! Сега 2 на 1. Браво, може да направите едно пикче на пистата, ако искате. Аплодисменти за тези шоумени. Състезаваха се дори извън пистата със своите бутилки от шампанско. Ето това шампонско, да. Това е японско шампонско. С 30 промила. След малко мога да го чипо с малко водка. И така приключихме с клас А. Продължаваме с любимия ми клас Б. Класът е Б. Сега, трето място Николай. Аз съм тук. Може ли? На здраве. Вашите аплодисменти. Купа от организатори шампанско. На второ място Димитър Хаджи.